Cosa português? Caraca, me jogar. Ya başına. Он исключи рингвата. Шок няма, не би. Аз го включих, ако му запали цигара, он го изключи, види го. Не би мата джабе. И би трябва да поддържаш, бе. Ей, тресалото, ей. Дека ми телефона стане. А да чуеш. А ти телефоничка, ей, като теб на тебе. Не. Я още малко. Ей, тика на... Сега баваш не тук соберем да седнеш до пецата. Дай ми телефона мен. Ай, телефон не ми са. Господи. Ей, чур. Не слими. Не му слими, мати. Може не слими. Заплейте, море. Животно. Аде. Запалиш. Още малко. Скажи ти. Ай, не се поснимай с мен. Не е бил, чувства.